Ако се опитваш да влезеш във форма, но все удръж на камък, може би проблемът не е в начина, по който се храниш, а в съня ти. Знаеш ли, че хроничното недоспиване води до дисрегулация на глада? Хормонът грелин, който стимулира апетита, се повишава при недоспиване, докато хормонът лептин, който сигнализира ситост, намалява при недоспиване. Резултатът – повишен глад, особено за висококалорийни храни. Лишаването от сън също така подсилва импулсите и потиска самоконтрола. Едно изследване от 2022 година показва, че участниците, лишени от сън, консумират средно с почти 400 калории повече на ден, и то обикновено от мазни и високовъглехидратни храни. Недоспиването също води до дисрегулация на хормона кортизол. Хронично повишеният кортизол нарушава регулацията на глюкозата, стимулира апетита, особено към висококалорични храни, и допринася за натрупването на мазнини около вътрешните органи. Така че ако се храниш в калориен дефицит и се упражняваш често, може би липсващото парче от пъзела е качественият сън. Ако имаш трудности с заспиването или се будиш често, то може би формулата на Deep-Rest е за теб. Deep-Rest подпомага по-дълбокия и спокоен сън, по-малко събуждания през нощта, по-лесно заспиване и по-добър фокус през деня. Deep-Rest комбинира ашваганда, KSM66, адаптоген с клинично доказано действие за понижаване на кортизола и подобряване на устойчивостта към стрес, елтианин, който насърчава дълбоката релаксация, както и магнезий и витамин B6, които подкрепят нервната система и синтеза на невротрансмитери, важни за съня. Научи повече от линка в коментарите.